Те ли? Трябва биш е, по-лъбливата стосунка между нашите места. Биш по-лъбливата. Uh, просто нашето ръководство в продължение на обществото на нашата обава градка беше ориентирано спорта. Всъщност имахме футболист за кмет или нещо било беше ориентовано слива, беше било ориентовано на спортивни тематики, тому що и мърбиста слива на глупа футболиста. И по тази причина обмена е културния, така може би забуксува и бизнеса между двата града, те бяха задълбочени връзките. Ние имахме кръстен магазин, супер после да е не е на това тъдно пол. Но че ви сте дължи час между Търнополи и културни стъсунки между Търнополи и Сливан були препънени, а в Сливан има е магазин и кино са химия За съжаление, тези контакти бяха затихнали в последните, ще се опитам Да, придам, як на, на залетних, не то да придам на наше дня, то й мав прийде, два. Прилеті жасунки були припинилися, але зараз є вже два місяці тому вже є новий мер, і я передам. Сиба побажання, які тук тут, тут будуть На началника на газ, на газ следам, а, Сливан. А... Мару, Сливана. Сиба Бажани, тук се почувстват. И за едно на контактите, мисля, че ще И видно не са сумки,